Пак доктор Ваньо Шарков, заместник-министър на здравеопазването. Бих казал по стара традиция първи заместник-министър на здравеопазването. Човека, върху който пада основната тежест на реформите в здравеопазването в момента. За вашите въпроси. Не, първо се похвали с това, което си направил. Аз ще похваля, те знаят. Значи, тук искам да благодаря на Министерството на здравеопазването. Една от най-добрите ни отделения, което може да се похвали, че със съдействието на доцент Шишков и на доктор Шарков стана клиника, а това е предпоставка след няколко дни да се похвалим. Тук доктор Шарков ще каже какво ще стане, че ще бъдем последната университетска болница или най-новата университетска болница. Та с 500 хиляди лева, които ни осигури Министерството на здравеопазването, ние реновирахме изцяло хирургичния блок на отделението по урология. Другото отделение, което сме в момента пред него, е отделението по неонатология. Това, доктор Шарков, е отделението, което е с най-голяма тежест в Южна България. Едно значимо отделение, което пък и за болницата има добри приходи. Дълги години обаче проблема ни беше интензивния сектор. С наши средства ние успяхме да го реновираме и сега той изглежда много добре. За съжаление, това отделение няма да може да го видите, защото в момента има пациенти, малки пациенти. Доктор Аргирова ще каже, мисля, че последното, което имаме е 750 грама, последното детенце, което в момента е тук. Дай Боже, нещата върват добре. Така че болницата се развива и се надявам, че с реформите, които планира Министерството на здравеопазването, нещата ще дойдат на своето място. Може да се промени след като станете университетска болница? Тук доктор Шарко може би трябва да отговори. Ние ще имаме по-голям достъп до европрограмите, до тежестта. Една част от лекарите в болницата са и преподаватели в медицински университет. Съответно, те могат да се хабилитират и да разкрият още клиники, да станем една база за обучение на студенти, на лекари и да потърсим развитие в тази област научно преподавателство. И на докторант. И на докторант. А ще успеете ли да отговорите на частните болници, които предлагат една изключително модерна база? В Пловдив вече има няколко частни болници, които са много търсени от студентите. Университетски. Трябва да ви кажа, че това, което съм запознат аз с проекта на Министерството на здравеопазването, базата на нашата болница няма да е по-малко модерна, отколкото на частните болници. Когато се реализира проекта, основно проекта за спешната помощ.